Какво каза? Като си игра, се прави на малко дете, мислите за наистина малко дете и твой чата има такъв глас. Те не е баш толкова детски, ама добре. Окей. Ама не прилича на 5 години. Ма Лили, значи в момента и мен ма чува, че теб. На клип. Лили, в момента съм на клип. И чуват. О май гад. Трейдва сме. И на мен, обаче аз не му го приемам. Оу. Здрасти. Мара. Мери! Ай! Майко. Ма Лили, не врещи, защо врещиш? Аз врещя само когато съм при то. Тръгна. Я да взема пистолета. О май гад! Гад! Човек! Майко! Този за телефонка, бе! Да. Косто е като умен. Не, 50 на. Значи? 50 на мен и до Амери. Голямо горки се дай, но. Кой е по-празен, бе? Значи даже не е салата на вода. На watermelon? Не. Да съм плюнала, ли? О май гад. Мамо! Какъв е проблемът? Мисля, че направи грешка. Тя не ме обичала никога. Спри! Обичате! Защо го казваш? Говорите. Да е объркана. Нормално е за. Разбираш ли? Не е грешка. И аз не обичам. Не може да вярвам. Остейте! Престани! Мисля съм на видео и те чуват. Ей. И за хелата чувам. Престани! Рециклирай. Не мога да го намеря. Не мога да кажа истината, защото ти е нужен бик. Никой не се нужда от Джими. Никой никога не търси Джими. Това е реалността. Ще изляза и ще си кажа речта, а после приключваме. Край.
Предлагам ти да се връщаш в играта. Време е за шоу. Много грозно. Здравейте! Аз съм Биг Мичъл и искам да кажа, че за мен е чест да съм тук. Чел съм проповеди, но не съм бил кум, затова потърпете. С Дъг преживяхме много щастливи и тъжни моменти. Когато ме приеха за свещеник, той ме чакаше с Библия, подписана от кардинал Ендерс. А когато родителите ме починаха, плакаха, сякаш бяха мои. Баба ми веднъж ми каза, че истинското приятелство не е това. Какво изпитваш към някой друг? А как той те кара да се чувстваш? И мога да кажа, че не съм имал приятел, който да ме кара да се чувствам така. Рай! Аз Стига, бе. Ау, боли. Стига! Искам да снимам, бе! извинявайте. Когато Дъг се обади и ми каза, че иска да й предложи, бях много нервен. Вероятно повече от него. Помня, че го попитах. Сигурен ли е, че тя е единствената? И той ми каза, че какво правиш? Сигурен ли си, че го искаш? Благодаря, Жими. Аз ще поздравя. Здравейте. Искам да кажа нещо. Въпреки, че цветята са красиви и дресингът за салатата е страхотен, не сме жени. Не можем, защото приятелят ми не е свещеник. Започва се. Той не служи в армията, името му е Джими и умрех, защото нямах друга възможност. Също и приятелите ми, не знам дори фамилиите им. Приятно ми е. Останете и опитайте тортата. А сега какво? Трябва да се махаме. Да. Да, така. Чуй ме. Аз не знам мечтите Е! С пръст го нарисува. Айде ще не остане, бе. Долу! Без опитване съм полетал. Откачено едно, искаш ли да излезем някой ден? Моето. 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 Следващия път. То дори не е не е изстрел. Ей, тук очертанията, иначе да е. Тоест човек учи да рисува, че си направил културите за... Да, обаче не ги изстрел. Пък трябва. Те само културите за маха. Той замаха наистина. Ти дай моят телефон. Няма. Ай бе. Няма. Ай бе, не си да почина на рига. Не, тук не Да, имам 1739 точки. Смисъл се учиме. Дай, ти вече голям човек. Е, да, но знам съм смешни чиче. Слушалките.
Много смешно. Дете. Ой. Защо? Вау, бейби. И така ще направя на второ. Или на първо, къде сме? Како правя? На трето съм. О, не. Следно на мен не трябва. 20 часа. Престани. Имам лошо причувствие. Иначе той ми харесва пак. Само малко странничи. Ролите озвучиха артистите Трай. Даниела Садулова, Петя Милозинова, Добрай. Силвия Русинова, Александър Митрев, Ивайло Велчев, Здравко Методиев, Добре, ама има гърдите. Къде са очертанията? тон режисьор, Светомир Цветов, Всеки вижда по различен начин. режисьор на домажа, Димитър Аз Всеки не ги вижда чакам. различните детайли. О, не. Хоч. Те, с които рисуват като снимка, те виждат всички детайли. Да другите гледам. Ма аз добавям ли? Много детайлно правиш. Всеки път надграждаш повече детайли, повече. Вече? Трябва ли ток? Иди тук. Предстои да не минавам. Сега ще се върна малко и да прикреп. Първо да ми изпросвам се, че няма да видиш. Как се вижда? Какво гледаш там, бе? Слушаш червени гащите, къде не гледаш, какво се надува на очи. Кол, бе! Нови мебели за градината. Как е успяла да си ги позволи? Ама разбира се, от Юстина. Ясно. За нещо. Сега е по-добре. Благодаря за идеята. Чил Овън, вечер, не тъжен, с 70% по-малко мазнини. Нещо сладко за децата. Знаете ли, че зад тези малки бели кристали се крие история, която включва робство, империи, индустрии за милиарди, смъртоносни болести и животински кокали. В това видео ще ви покажем историята и как търговците и етикетите крият захарта, как да я познаете и коя захар е най-вкусна. Аз съм Иван, ние сме IDBG, това са 11 Много смешно. Без нея не може. Захарта е нещо толкова обикновено, че в днешно време дори не се замисляме за нея. Истината е история, която започва преди хиляди години. Първите доказателства за консумиране Знаеш, че захарта по-търсена от зоб. Какво? По-търсена от зоб. Сега обожава да се влюбва в неща, които не може сама да произвежда. Но преди да стигнем до империите, нека си отговорим на един интересен въпрос.
Мозъкът, например, използва около 20% от енергията Мамо! и почти Мия. ни харесват толкова Тече. много. Еволюционно то значи Мия викам. енергия и оцелява. Момент в природата захарта рядко идва сама. Тя идва с фибри, витамини и Къде беше тут на английски? Там? Или там? Левте наляво. На къде? Ляво? а самата захар Да, ляво. Ляво е с ръката, която напишеш. Ляво и наляво. Аз пиша с двете. Процесът е сравнително прост. Растение. Те. И остава това, което всички По-добре расти с едната страна. Да тренираш повече. кристали се превръщат в една от Мога и с двете. стоки на планетата. И точно тук нещата започват да се променят. Защото в момента, в който Европа осъзнава колко печеливша може да бъде захарта, тя спира да бъде просто храна и се превръща в бизнес. Не обаче аз така и добавя. Цели континенти бъдат променени завинаги. А в следващата глава ще видим Много снахално. жива нужда история. Мичо. Номер 9. Сладко. О май гад! Добре. Относително късно. Първо чрез арабския свят Май сладко ли? и чрез кръстоносците, които Сладко ли е моето? се връщат от близкия изток. Кръстунка. Но със сладко и Моята! Красива е. изключително скъпа. Защото слушаш за захар и за ти сладко. Това е лекарство, а не храна. Но нещата започват да се променят. Когато Европа открива захарта, тя не просто я харесва, тя принудява. Проблемът е, че колкото повече захар искаш, толкова повече земя. И Моята е първа. така се ражда нещо, което променя света завинаги. Захар. И що не я харесват? Карибите, Барбадос, Ямайка, Хаити, малко са ме. тропически рай. Кое е лошото? Са индустриални фабрики. Някои играят просто заедно, защото Доста скоро. Не или просто ги ят или слагат нарочно? Да, явно мой трябва да е на първо. Разка в Матеос. Ще направя на клена красот. Торей, сега ще питам гочено. Само искам ейтос да рисувам. Ейтос. Ще ма кеф. Ти лайно ли? Как го харесва чи? Тата, как го харесва ти лайно? Давно аз трябва да съм на първа, ама сега ще съм на 8. Е, така да чуйното на първо. Не мога да разбера, защото всички рисуват само лайна. Само лайна? Сериозно? Ще влияе в ла. всеки може да говори грешно, много малко могат да изберат правилно думите. Ти отгоре намери ли пакета с големите деца съм вземал с много солетки? От тя да взема да памя. Остров Хаити, тогава То е на хубава червена. Сен-Доменг, в края на 18 век, Моля той те, е прибери си. най-богатата захарна колония в Виждате? света. Произвежда Не, около знам къде. 40% от захарта, Шкаф, която откъде? Европа Бях консумира. отгоре. Но цената Мамо! половин милион поробени хора, Айде, които сечем се добре. живеят в такива или условия, които, Има цяла чанта с зай обави. Искате ли? Не. 3 години след А като хрупам ти? Да, и Да. за в обаче. един момент Искам сладко! Чанта. Сладко! Това е мъжеш паски. Сладко! революция. Единствената в света И аз чал. на поробени хора. Ще чакам за Именно коя час беше на независима държава. до 14 час на драуни.